Как са трудят децата? Ма той ти си ми дете. Ма драго, Да. леки куче, как такива работи. Спокойно. Той е долу. Няма да притесняваш. Те си виждат само ръцете. Нали кажа, че това се кътиш в машината? Да, приличам да го пълнам на ръка. Къде си децата? Ги разбива сягда. Чакай си. Стига бърза, бавно бърза. Еми... Кажи на май много кръфило. Кръфило да кончаваме. Малко ли? Мисля си, че е малко, ама е много. Може да направиш повече спор за планиране и така.